Материали за една презентация. Верно ли тя е първото бебе в екипа на ЦЕРН? Тя най-вероятно е първото бебе въобще на CMS, между другото, защото е родена 93-та година, когато на този експеримент се водехме на хартия около 60-70 човека, реално работехме 30. Това е тая количка, де човек се качва горе да си стигне до детектора, виждате ли? Помня го, беше много така, страшно. Сначала е беше страх, но след това не беше страх. Той беше още разглобен тогава. Това коя година е? 2007. 2007 най-вероятно. Колко езика говориш? 4, ако броим български. Когато стояхме тези фантастични детектори, ние ходихме с работно облекло, каски, железни обувки и висяхме на скеле 15 метра височина, за да бъдат сглобени тези детектори. И това е част от същата тази наука. Нали? И друга част от нея седите на компютъра, чистишко, беличко, прибраничко. Това също е наука и я правят същите тези хора. С физиката ми изглежда сложно всичко, особено с всичките формули. Аз сигурно бих направила някаква грешка още в началото. Ми е интересно, искам да кажа, разбираш как работи света. Това е нещо, което трябва да се знае. А не са ли малко номади учените, съвременните? Ами световната практика е следната. Значи един човек си намира постоянна позиция, който се занимава с наука на възраст на около 40 години. Плюс-минус някакво. Това означава, че той до 40 годишна възраст обикаля по целия свят. Обикновено Европа, Щатите, Азия, някъде там. Тоест скача от континент на континент включително. Различни държави, различна езикова среда, различни култури. Сега си представете семейство и деца и училище. Това е един малък кошмар. Ето сега разбирам защо Индиана Джонс не е женен през цялото. Няма как. Известният физик е сред горещите поддръжници на проекта Famelab. Неговият ученик Венелин Кожухаров стана победител през 2008. Знаете ли какво е да се работи с млади хора? Те носят енергия. Светът въобще не изглежда същият, казва Леандър. Но припомня факта, че университетските ни лаборатории не са се променили особено през последните 20 години. А България инвестира 10 пъти по-малко средства за наука в сравнение с старите европейски демокрации. В 21 век икономическия просперитет на една държава вече не се определя от нейната територия, от нейното там, колко хора живеят в нея и от нейните природни ресурси. Това, което определя икономическия просперитет е колко квалифицирани хора вие имате, които могат да създават ново ноу-хау или да използват вече създадено такова. Много е трудно, но е голям фън. Това е. Христо Колев от Габрово. Студент по химия. Работи в лабораторията по биокоординационна и биоаналитична химия в Софийския университет. Любима мисъл от Хенри Форд. Независимо дали можем или не можем, и в двата случая сме прави. Обсебена от световете. Затова и в момента така работя в една област, това е флориметричния анализ, където всичко свети, всичко е озарено от светлина и от цвят. Христо е направил първия си патент във Франция. Технология за тънък полианилинов филм. Какво значи, ще ми е малко трудно да обясня, но за какво може да го използваме веднага. Вие може да си представите едно бъдеще, в което вашият дисплей на вашия телефон ще бъде по-голям от самия телефон, който ще е еластичен, ще се навива на ръце и ще се прибира обратно. Вярва в Бог, но не по канона. За мен доказателството, че Бог съществува, е извънредно усложнените клетки, извънредно усложнения механизъм, по който те работят. И на практика аз отхвърлям изцяло хипотезата, че е възможно живот да се зароди по случайен принцип и той да еволюира абсолютно от само себе си до една такава сложна система, до едни такива сложни системи, каквито днес познаваме. Учените знаят как изглежда молекулата на живота ДНК, но никой не я е виждал.
Проблемът е там, че ако искате да видите нещо толкова малко като молекула, трябва да използвате толкова мощна светлина, че всяка молекула би се изпарила, би изгоряла просто в миг, така пуф. За молекулите и за ензимите ще бъде презентацията на Христо в Famelab тази година. Ще стане ли той победител за 2010-та? Наука е различна от скука. И вие го доказвате. Бъдете себе си задължително. Защото това е единственият начин да бъдете очарователни. Много се радвам, че ви виждам в момента развълнувани. Дръжте се за едно, за да може в България да има изкуство и наука. Това е от нас зависи, наистина. Благодаря ви сърдечно за емоционалния ден. Ето ги отново заедно. Национален финал, Лаборатория за слава 2010. Как се чувствате? Добре, но за малко. С водещата Вера Гоцева и журито Николай Милошев, Петя Тетевенска, Румен Пранчов, Росен Огринов и Десислава Бушнакова. Научност, разбираемост и харизма. Тези три неща ще са решаващи при избора на победител. Пясъчен часовник и тромба ще мерят времето на всеки. Точно 3 минути. Жребият е хвърлен. Може да си избереш това лище. Един от тях, само един, ще бъде новото лице на науката в България и ще се състезава на международния финал в Челтнам, Англия. Един от най-често коментираните, най-често употребяваните, а смятани за най-малко вредните наркотици е марихуаната. Тя обаче има един доста неприятен ефект, ако решите да имате поколение след няколко години употреба. Проблемът е главно при мъжете, въпреки че съществува и при жените, защото прави техните сперматозоиди негодни. Днес ще ви говоря за хората, замеровките и алкохола. Дълбоко в малайзийската джунгла има един необикновен вид дървесни бозайници. Това са замеровките. Те пият алкохол, живеят с него, но никога не се напиват. Всяка вечер те прекарват часове наред, случайки палмов нектар, ферментирал. Отидеш да изрецидираш на Иван Славков, това са замеровките. Ако се научим да управляваме ензимите, ще може да правим практически всичко. От това да лекуваме рак, до това да изглаждаме бръчки. И сега, как работят ензимите? Представете си, че си вземете една сочна червена ябълка. И в момента, в който я отхапвате, виждате, че вътре има желиран червей. В този момент вие държите в ръцете си образите на една ензимна и на една субстратна молекула. Обърнете внимание, че те си пасват точно една в друга. И това е разпознавателния процес. Сега ензима може да направи цялата магия. Този процес на разпознаване е много подобен на процеса, по който хората си пасват един на друг. Има ензими, които си пасват само единствено по молекули с сини очи, с черна коса, високи точно 168 см, нито повече, нито по-малко. Други не са чак толкова претенциозни и биха се вързали с всяка молекула, която има поне едно око или поне един крак. Именно това знание за предпочитанията на ензимите ни позволява ние да се борим с болестите и да правим нови лекарства. Скъпи приятели, уважаемо жури, днес няма да ви говоря за извънземни, ще ви разкажа нещо друго. Ще ви разкажа как ние, учените, чухме Бог с това радио. И вие можете. През 65-та година двама учени насочват много силно чувствителна радиоантена към небето. Каква е идеята? Да чуят звукът, песента на звездите, само че чуват шум. Точно такъв, непрекъснат, постоянен шум от всяка точка на звездното небе. Шума не се променя, каквото и да правят, шума стои. Учените изчистват антената, защото наблизко има гълби, които пускат с извинени барабонки върху антената, но това не помага. Двамата физици крайно ядосно взимат по една пушка и просто застрелват всички гълби.
Да, това е абсолютен факт. Им дават нова награда, между другото. Така е. Това е енергийният отпечатък на големия взрив. Това е отзвукът, ехото на колосалната експлозия, създала нашата Вселена. Това, което чуваме, скъпи приятели, това е гласът на Бог. С твоята презентация поздравявам патриарх Максим. Така, въпросът дали LSD е феноменално лекарство или дяволско изчадие е толкова безмислен, колкото въпрос за положителните и отрицателните свойства на ножа. Разбира се, ще получим много различен отговор от хирурга, който се основава на успешните операции и от шефа на полицията, който си има работа с рани нанесени с нож. След време, галактиката Андромеда ще се слее с нашата галактика Млечен път. И вече ще има нова галактика Милкомеда. Всъщност, Слънцето ще умре в една нова, той ще загине в една нова галактика. В галактиката Милкомеда. Искам да кажа, че краят на Земята ще дойде спокойно след 4,5 милиарда години, когато нашето Слънце ще загине. Аз съм Кристиан Крилатски и ще ви запозная днес с въздействието на целувката върху самите нас. Хормона, който се отделя, хормона на любовта, така рече хормон на любовта, остероцин, намалява нивото на стреса в нашето тяло, също така този хормон влияе и върху, отделя се хормони в слюнката, които предотвратяват образуването на кариес. Значи, ако не искаме да ходим на зъболекар, трябва да се целуваме по-често. Целувайте се, това аз не виждам никой от вас да го прави, като ви обяснявам колко би било полезно. Дори аз дори съм под въздействие на този стрес и имам нужда от това. Благодаря ви. Ще ви обърна внимание на една много сериозна тема, която може би ви е дълбока позната – тютюнопушенето. В момента на вдишването на цигарения дим, никотинът стига за 4 секунди до кръвообращението ви и до 10 секунди до мозъка. Днес аз искам да ви разкажа нещо за разстоянието, но не за любов от разстояние, например, а по-скоро за разстояние, което наричаме спирачен път на автомобила. Здравейте! Мечтали си някога да летите като птиче, да разперите крила и просто да се понесете по небето? Недейте, защото при птиците техните крила всъщност са им ръцете. Ведь толкова много маха и най-много ви заболи рамото. По-добре си мечтайте да бъдете насекомо. Пчеличка, мухичка, комар, каквото искате. Например, водно конче, което се е състезавал с самолет, който е летял с 144 км в час и дори има време да го заобикаля. И затова имам един въпрос към вас само. Толкова ли искате да махате като луди, само за да се движите напред като птица? Или искате просто да се отпуснете, крилата да ви махат, да летите с 144 км в час и пак да стигнете до където сте се насочили, както правят насекомите? Благодаря. И наградата отива при Христо Колев. Христо Колев. Химикът, който обича ензимите. Второ и трето място Владимир Бозхилов и Тома Штилианов, който получава и признанието на публиката. И настъпи абсолютно ненаучна суматоха от още награди, подаръци и емоции. Когато порасна, ще говоря същото като за теб. Щастлива ли си сега? Да. Изключително фантастичен ни е победителя. Той действително е един човек, който има научен опит. Това е изключително важно. Има невероятни истории. Но наистина усещането е невероятно. Смятам, че всеки, който е участвал в какъвто и да бил конкурс, знае. Който е попаднал в тази група на младите учени, е останал в нея. Имаме участници от Famelab от първата година, които продължават. Днес бяха в залата, помагаха. Имаме вече двойка, Famelab двойка, победителката от 2009 година, която откри любовта в един от финалистите от 2008. По-същественото е, че това са хора, които остават заедно и си общуват и говорят и за проблемите си, и за пробивите си заедно. Моята мечта е